Какво искаш да ме попиташ? Слушам те. Какъв е профила на моя близък? Аз чух какъв е профила на моя близък. Това ли каза? Да. Добре. Вашият близък е на 76 години. Той е мъж. Живее със съпруга си и децата му. Инсултът е хеморагичен. Това означава кръвоизлив в мозъка. Минали са 30 дни от инсулта. Има тежка деменция. Деменцията е загуба на паметта и мисленето. Ползва тоалетен стол и патерица. Има диабет. Сегашният етап е за мобилност, възстановяване на речта и когнитивни функции. Когнитивни функции са уменията за мислене и запомняне. Също така емоционална регулация. Това е контролът над чувствата. Какво ви притеснява най-много в този профил? Слушам те. Че се изморява. Той се изморява. Това от деменцията ли е? Аз чух, той се изморява. Това от деменцията ли е? Да. Това ли каза? Да. Добре. Уморява се бързо. Това е често след инсулт. Деменцията затруднява фокусиране. Фокусиране е способността да се съсредоточи върху задача. Също така отслабва тялото. Правете кратки дейности. Почивкайте след всяка. Следете времето за дейностите. Какво действие го изморява най-много в момента? Слушам те. Не те разбрах. Какво действие го изморява най-много цветове? Аз чух, действието изморява най-много цветове. Това ли каза? Не. Слушам те. Говоренето. Дългото говорене. Аз чух говоренето, дългото говорене. Това ли каза? Да. Добре. Дългото говорене го изморява. Това е от деменцията. Деменцията е загуба на паметта и мисленето. Започвайте с кратки разговори. Почивкайте след 5 минути. Използвайте картинки. Той вижда добре. Кратките думи помагат.